Здравейте! Вие сте с BG Psychology и тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е 8 неща, полезни за мозъка. Човешкият мозък е органът, който използва най-много енергия в тялото ни. Около 70% от тази енергия, която той използва, отива за изпращането на електрически сигнали до различни части на нашето тяло. Пропускането на закуската води до забавяне на неговите функции и до необходимост да приемаме допълнителни стимуланти, като кафе, например. Честото пропускане на закуската, както и продължителното гладуване, могат да доведат до промяна в начина му на функциониране. Когато сме гладни продължително време, мозъкът забавя или изключва различни свои функции, за да пести жизнената енергия. Затова закуската е важна. Сънят заема важно място в функционирането на мозъка. Липсата на достатъчно сън може да доведе до нарушаване на вниманието, на паметта, концентрацията и други функции. Повече по темата за съня може да видите в видеото ми "Сън и сънуване". Когато сънят е достатъчен, това помага на мозъка да функционира по-добре. Колко е нужно на един човек, зависи от неговите индивидуални потребности. Честото преяждане може да доведе до различни здравословни проблеми. Част от тях са пряко свързани с функционирането на мозъка. Голямо количество от енергията на тялото след хранене се насочва към стомаха и това води до забавяне на функциите на мозъка. Забелязали ли сте как след хранене ни се доспива? Употребата на алкохол, цигари и различни други психоактивни вещества променят начина, по който функционира мозъка. Регулярната употреба води до изменение на рецепторите на мозъчните неврони. Има различни изследвания, които показват, че при такава употреба може да се наблюдава изтъняване на мозъчната кора. Могат да доведат до спад на различни мозъчни функции, като логично мислене, памет, контрол върху тялото, нива на интелекта и други. Повече за психоактивните вещества можете да видите в едно мое предишно видео "Тайната на зависимостите". Захарта е основен източник на енергия за мозъка под формата на глюкоза. Освен това, тя ни доставя удоволствие и се чувстваме по-добре, когато хапваме захарни изделия. Прекомерният прием обаче води до възпалителни процеси в тялото. В същото време затруднява извличането на полезни вещества от храната, която приемаме. Резултатът е, че при прекомерен прием на захар може да чувстваме глад, но не защото не се храним достатъчно, а защото усвояването на веществата е затруднено от захарта. До нашия мозък не достига достатъчно от тези полезни вещества, които са му нужни. Отваря се апетит за още и за още. Полезно за нас би било балансираното хранене с ограничаване на захарта. Усилена физическа дейност
без прием на вода може да доведе до дехидратация. Дехидратацията води до забавяне на мозъчните функции като координация, внимание и решаване на логически задачи, например. Нашето тяло се състои до голяма степен от вода и е жизнено необходимо за нашето здраве да поддържаме нейният баланс. Високите нива на тревога са свързани с високи нива на хормона кортизол. Когато тази тревога е хронична, това е свързано с хронично производство на този хормон. Това води до трайно намаляване на способността за учене и за припомняне и съответно страдат паметта и концентрацията. Очаквайте бъдещо видео, в което ще си говорим повече за тревогата. Както прекомерната стимулация на мозъка при висока тревога може да влияе негативно на мозъка ни, така и пълната липса на стимули. Липсата на стимули може да доведе до забавянето на функциите на мозъка. Стимулирането на мозъчната активност помага за изпитване на удоволствие, за развитие на паметта, интелекта, концентрацията и много други. Можем да дадем пример с зоната на комфорт. Там човек се чувства добре, затова се нарича зона на комфорт. Това е стоене в познатото и в рутината на ежедневието. След време обаче, стоенето в зоната на комфорт се превръща в стоене в дискомфорт. Там няма нови стимули и няма разнообразие. Излизането от тази зона на комфорт ще доведе до нови преживявания и нови емоции. До попадане в нови ситуации. Тогава мозъкът ни започва да се адаптира към новото и непознатото и това е свързано с преживяване на удоволствие. От друга страна е необходима адаптация и това води до развитие и усъвършенстване на нови умения. С други думи, това е преживяване, което ни обогатява. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете го и се абонирайте за канала за следващи видеа. Благодаря за вниманието.